Мък! Бойното знаме е символ на държавност и воинска доблест. Обет за всеотдайност и жертва готовност. Знак за приемственост. Въплъщение на най-възвишените добродетели на българското воинство. Начело на българските светини се развява Самарското знаме. То е извезено от жителите на руския град Самара през 1876 година като дар за въстанниците от Априлската епопея. Но поради разгрома на въстанието чака своя час за връчване. И той настъпва на 18 май 1877 година. Кметът на града, придружаван от общинския съветник Пьотър Алабин, връчва знамето на българското опълчение. Когато церемонията в Плоеш приключва, руква проливен дъжд, а над Карпатите блясва ослепителна светлина. Знамение за добро начало и залог за успех на освободителното дело. Самарското знаме е символичен кавалер на най-високата степен на ордена за храброст. Строя е и трибагрени като шит от Стиляна Параскевова. На вечерието на руско-турската война, дъщерята на българския търговец Иван Параскевов изработва знамето за дружините на опълчението. През 1879 година, по време на Великото народно събрание, то служи като прототип на националния ни символ. Знамето на първи конен полк е връчено от княз Александър I Батенберг на 30 август 1881 година и участва във всички войни за освобождението и обединението на България. Покрито със слава е и знамето на 23-ти пехотен шипченски полк, връчено от княз Александър I през 1881 година. То се развява в победните боеве при Одринската крепост. През Втората световна война този прапорец предвожда полка в бойния му път до австрийските Алпи. Знамето на 15-ти пехотен ломски полк е връчено през 1889 година. Участва в Балканските войни в Първата и Втората световни войни. През 1918 година полкът е заложник на Съглашенските войски и според Солунската конвенция трябва да предаде знамето си. Командирът на полка обаче спасява светинята, като я носи увита около тялото си. Знамето на 13-ти пехотен рилски полк, осветено и връчено от княз Фердинанд I през 1890 година. Знамето участва във всички войни за освобождение и обединение на България. Знамето на 24-ти пехотен черноморски полк носи късче от първото бойно знаме на полка, участвал в Балканската и Първата световна война. През Втората световна война полкът воюва при Дава Соболч и Гордиша в Унгария. Знамето на 25-ти драгомански полк е връчено на 6 май 1937 година от цар Борис III. С него начало полкът защитава националната кауза през Втората световна война. Българинът е свързан с символа знаме, както е свързан с земята си, с най-свидното – родината. Това може би е причината българското воинство след освобождението да не допусне наше знаме да бъде пленено в бой или по друг начин. В същото време са взети в плен десетки знамена от войски, с които съдбата ни е сблъсквала в брам във войните за национално освобождение и обединение. Дори фаталният за България край на Първата световна война доказа на света, че българският воин, генерал, офицер, сержант или войник е способен да преодолее неимоверни трудности, опасности и лишения, но да запази и спаси бойната светиня, под диплите на която е положил тържествена клетва пред родината. За българския войник бойното знаме завинаги ще бъде част от майка България. В българския календар няма друг празник като Гергьовден, който да сплита и възславя смелостта на война и упоритото търпение на труженика, вдъхновението на Твореца, порива на будителя и трепета на пролетната природа, възкръснала за нов подем. Гергьовден събужда в сърцата на всички българи уважение, признателност и преклонение пред подвига, героизма и саможертвата на българския войник. Той е завръщане към героичното ни минало, към събеотрицанието на българските герои, за които свободата и независимостта на отечеството бяха по-силни и по-ценни от собствената им кръв, пролята по бойните полета. 6 май е апотеоз на спойката между честния и трудолюбив наш народ и христолюбивото ни и безстрашно воинство.
Днес изразяваме синовна обич и гражданска признателност към кавалерите на Ордена за храброст, към ветераните от войните, към военно-инвалидите и пострадалите от войните и в мирно време, към войните от запаса и от резерва. Изразяваме най-искрената си благодарност към българските майки, отгледали достойни синове и дъщери, много от които и на празника са на своя боен пост. Продължава прякото предаване на национална телевизия, посветено на българската армия Гергьовден. Ден на храбростта. Вече сме на княз Александър I. След малко ще се състои военният парад в чест на празника. За среща от ясно! Току-що получаха тържествени фанфари. За по! И на площада армията посреща президент-върховен командващ на въоръжените сили на Република България. Президентът ще поздрави строените представителни блокове, ще произнесе приветствено слово, след което ще прозвучи химнът на Република България. Строя са и знамената на армията, осветени преди минути пред паметите на незнайния план, където бяха разрешени духовности за светена вода. Това са знамената свети и знамената на видовете въоръжени сили. Преди малко те бяха посрещнати тържествено на площад Александър I. Традицията да се чества Гергьовден като ден на храбростта и празник на българската армия има дълбоки корени. Официално този празник е учреден на 9 януари 1880 година с указ номер 5 на княз Александър I Батенберг. От тогава обичайната практика на обреди и ритуали прераста в боен празник на армията и в ден на храбростта. За готовността на българската армия да се представи на този парад, ще репортува на президента командващия парад. Парадът се командва за втори път от генерал-лейтенант Симеон Симеонов, командващ на военно-въздушните сили от 2005 година. Господин президент на Република Ива, командваш въоръжените сили, представителните блокове от българската армия и блоковите на страните от Европейския съюз, Съединените американски щати, Русия, Украина и Молдова за участие от 6 май на храбростта. Командваш парада генерал-лейтенант Симеонов. Генерал-лейтенант Симеон Симеонов е завършил Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски, Долна Митрополия. Командно-щабната академия Юрий Гагарин в Москва. Възпитаник е и на генерал-щабната академия в Хамбург. Службата си като офицер от българската армия започва през 1979. През годините преминава през всички длъжности от младши пилот до командир на авиационна база.
От 2000-та заема висши командни длъжности. Бил е и началник на щаба на центъра на НАТО за съвместна подготовка на силите към съюзното командване по трансформацията в Полша. Генерал-лейтенант Симеонов е пилот първи клас с над 2000 летателни часа. Офицер с богат опит в тяло на самолетни L-29, МиГ-17, МиГ-21, МиГ-29. Започва разменяване на поздрави между президента и представителните блокове на българската армия. Здравейте, господа офицери! Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Това, което отличава днешния парад, е, че той е посветен и на 100-годишнината от обявяването на независимостта на България. По този повод в парада ще вземат участие представителни подразделения от страни членки на Европейския съюз и страни, участвали в освободителната за България руско-турска война. Здравейте, господа гвардейци! 78-ма година. Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Историците припомнят, че на 22 септември в старопрестолния град Велико Търново княз Фердинанд и правителството на Александър Малинов се обръщат с манифест към българския народ и тържествено провъзгласяват съединената на 6 септември 1885 година България. Здравейте, господа войници! Царство. Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. На 22 септември 1908 министърът на войната, генерал-лейтенант Данаил Николаев, изпраща телеграма до военните части, която указва на войниците да вземат участие в благодарствени моления, а командирите да наредят провеждането на строеви паради във всички гарнизони. Здравейте, господа войници! Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Днес отдаваме почет на всеки българин, който е дал своя личен принос за защитата на независимостта. Отдаваме почет и на всички офицери, сержанти и войници от българската армия за тези 100 години устояли националните идеали на бойните полета. Здравейте, господа войници! Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Ура! Исторически погледнато, българската армия въплащава бойния дух на Старополите войни, борбата на народни закрилници, като хайдутите и четниците, саможертвата на участниците на българската легия, на априлските въстаници, на ополченци и на хилядите знайни и незнайни герои, дали живота си. Здравейте, господа матроси! Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Продължава размяната на поздрави между президента и върховния на команда и представителните блокове на армията, а те включват части от трите вида въоръжени сили – сухопътните войски, военно-въздушните, военноморските сили, слушатели от военната академия и гвардейци, както и военнослужащи, участвали в операции и мисии извън територията на страната. За първи път редом до българските си колеги са и блокове на страни членки на Европейския съюз, на Съединените щати, Русия, Украина и Молдова с техните национални знамена. Това е новост. Това е новост, което отличава днешния парад от предишните. След малко тези части ще декорират на площад княз Александър I. Ще преминат представители на Австрия, Белгия, Франция, Гърция, на унгарските въоръжени сили, на Италия, Латвия, Молдова, Португалия, Руската федерация е представена от оркестрантите на Централния военен оркестър на Министерството на отбраната. Представени са също военнослужащи от съседна Румъния, от
Кралство Испания, Украина, а така също и Съединените Американски щати, които ще бъдат представени от военен духов оркестър на командващия на военноморските сили на Съединените щати в Европа и Африка. И още история. До подписването на Ньонския договор, отделно деня на кръвността, 6 май се чества и денят на бойната прослава на 27 ноември. На този ден българската армия извоюва историческа победа в боевете при Сливница в сръбско-българската война в 1885. След Ньонския договор 1919, гергьовските паради са прекратени. От 1931 година денят на кръвността и победите е обявен за боен празник на войската. Традицията е прекъсната през 1946 година и е възродена през 1993. Отново взема полагащото национално на празничния календар на армията. Това е ден на кръвността, празник на българската армия. След като поздравим представителите блокове и представителите чужди армии, представени от военни духови оркестри, държавни глава се отправят на трибуната, където ще бъдат се слава. Най-почитаните български празници. В този ден, любопитен факт, от музеите се изнасят бойни светлини и пленените чужди знамена. Българските флагове се вдигат нагоре, а пленените се превеждат, това повелява традицията. Сега да чуем и слово на държавния. Мък! Свободно! Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин вице-президент, уважаеми министри, народни представители, представители на местната власт, уважаеми господа генерали, адмирали, офицери и сержанти, уважаеми господа гвардейци, войници и матроси, драги ветерани, кавалери на ордена за храброст, драги инвалиди и войни от резерва, ваши превъзходителства, скъпи гости, драги сънародници! Отново сме се събрали тук на площад княз Александър Батенберг, за да отпразнуваме денят на храбростта и празника на българската армия. Денят на светия великомъченик Георги Победоносец за нас, българите, е и ден на националната памет. Безчет са имената на онези доблестни български войни, чиято памет днес ние ще почетем, полагайки своите цветя на онези повече от 4000 войнишки паметници в цялата страна. Паметници, които българинът е градил с много любов и признателност, понякога заделяйки дори от залъка си, за да запази жив спомена за подвига. В мигове като тези най-добре разбираме, че нашата свобода и националното ни единение не са ни дадени даром, че те са извоювани в люта бран
с цената на саможертвата на хиляди български войни. Затова и 6 май е ден на заслужено национално самочувствие и гордост. Историците нерядко отбелязват, че няма българско знаме, което да е пленено на бойното поле. Месеци наред, от септември миналата година насам, ние отбелязваме тържествено 100 годишната от формалния акт на провъзгласяването на българската независимост. Но всички ние знаем, уважаеми дами и господа, че далеч преди това и твърде често след 1908 година въоръжените сили са били така необходимия гарант за съхраняването на българското, за утвърждаването на нацията, за укрепването на държавата. И затова няма да бъде пресилено да кажем, че в тези около 13 десетилетия съвременна българска история от състоянието на армията много голяма степен зависи и състоянието на държавността. Във всичките тези 13 десетилетия има много случаи, в които Европа се е удивлявала на мъжеството, на храбростта, на героизма, на бойното майсторство на българските войни. И затова днес, както винаги, може би повече от всякога, този площад е препълнен. Сигурно хиляди милиони са пред екраните, защото българската армия и днес остава символ на сила и патриотизъм, на морал и почтеност. Днес, с по-голямо основание, отколкото в предишните години, когато пак сме го казвали, ще повторя, имаме въоръжени сили, които са в състояние да гарантират военната ни сигурност. Сигурен съм, че днес на този великолепен парад ще видите много нови доказателства за това, че България има силна, модерна европейска армия. Че имаме армия, която не просто може да защити националната ни територия, но и армия, която е достоен, предсказуем съюзник, която има своя реален принос, образно казано своята добавена стойност в отбраната на Европа, в осигуряването на международния мир и сигурност. И това го казвам не само аз, това е признанието на нашите съюзници, партньори и приятели, които се радвам, че мога да поздравя чрез техните представителни части, които ще вземат участие в днешния представителен парад. Разбира се, 6 май не е само ден за оценка на признателност на миналото. На 6 май ние обръщаме своя поглед напред, давайки си сметка, че ни предстои още много. Още много, ако искаме да постигнем онези оперативни способности, с които да отговорим на формиращата се нова визия, стратегическа визия на Алианса, което означава да можем да имаме своя ясен разчет, своя баланс за онова, което трябва да дават нашите въоръжени сили по отношение на превенцията, на реакцията на конфликтите и на следконфликтното възстановяване. Ние най-добре знаем, че имаме още работа за постигането на пълна оперативна съвместимост с силите на Алианса. И понеже глобалната финансова и икономическа криза неминуемо засяга и нас, българите, ние трябва добре да преценим къде и как насочваме своите ресурси. Аз съм категоричен, че най-важното в този случай е така да разчетем своите сили, че те да бъдат насочени основно
за гарантиране сигурността на българския войник, където и да е той, тук или на мисия в чужбина. Мисии, които, впрочем, нашите бойци изпълняват с чест, издигайки авторитета и професионализма на българската армия. Трябва да сме наясно, уважаеми дами и господа, че сега повече от всякога, когато говорим за реформи, тези реформи трябва да бъдат насочени към постигане на по-добър живот за военнослужащите, офицери, войници и сержанти и за техните семейства. Ресурси и инвестиции, които да бъдат в професионалната и социалната сигурност на всеки един от вас. Но това предполага и повече отговорност от всеки един от вас. Това предполага лидерство в ръководството, командването и управлението на всяка войскова част. Това предполага всички ние, държавници, командири, да насочим своите сили към решаването на най-важната задача – подбора, подготовката и развитието на личния състав. Защото повече от всякога ние имаме нужда от високо качество, което да формираме в българската армия. Уважаеми господа генерали, адмирали, офицери, сержанти, войници и матроси, драги ветерани, военно-инвалиди, войни от резерва, уважаеми сънародници, драги гости, скъпи приятели, бих искал в заключение да пожелая на всички вас много здраве, много бодрост, воля, сили и енергия, с които да посрещнем предизвикателствата, пред които неминуемо ще бъдем изправени. Пожелавам също така много здраве и успехи на вашите семейства и близки, на всички онези, които ви подкрепят в трудната ви мисия. За славата на българската армия, за честа и славата на нашето отечество, Република България. Парад! Равнис! Парад! Мирно! За славата на българската армия! Ура! За Република България! За по... чест!
България е мък! Свободно! Парад! Равнис! С тази команда представителните блокове ще се насочат парад! Към изходна позиция, от която ще тръгнат на тържествения парад. За изнасене на изходно време, положение. Нека да обобщим някои от акцентите. За преминаване в тържествен марш. Георги Първанов. Според него, българската армия е символ на патриотизъм, морал и почтенност. Той е убеден, че ние имаме силна, модерна европейска армия, която е достоен и предсказуем съюзник. Според президента обаче предстои още много работа, за да постигнем оперативна съвместимост, за да отговорим на новата стратегическа визия. Ходам! Георги Първанов смята, че в армията по такъв начин трябва да бъдат разчитани ресурсите, че да бъдат насочени основно към гарантиране на сигурността на българския войник, това число и при участието му в мисии в чужбина. И реформите, според президента, трябва да са насочени към един по-добър живот на военнослужащите и техните семейства. Ето тези акценти задават темите, които сега ще коментираме с полковник от резерва Иван Иванов, който е председател на Конфедерацията на обществените организации в сигурността и отбраната. Имаше и силно застъпен социален елемент в изказването на президента. Това пък се свързва с съвсем наскоро приятия нов закон за отбраната, представителните части се престояват в неизходно положение за преминаване в тържествен марш на социалния статус на военнослужащите. Спомняме си, че миналата година, в навечерието на Гергьовден, когато сегашният министър на отбраната Николай Цонев пое своя мандат начало на политическото на ръководство в армията, той удари свои три приоритета. Един от тях е именно повишаването на социалния статус на военните. Приетият на 29 април закон, нов закон за отбраната, дава ли шансове за реализация на такъв приоритет, според вас, преходните дни? Нека и аз да честитя този светъл празник, Гергьовден, на всички българи, празника на храбростта и на българската армия. С изключително голям интерес изслушах словото на президента и вие сте прав, че в него има няколко много важни акцента. Да, крайно време беше да се заговори за социалния статус на офицера, сержанта, войника и изобщо на онова съсловие от сферата за сигурността и отбраната. Нека да бъдем обаче реалисти. Трудно може с един закон да бъдат решени проблеми, които толкова време са трупани в нашето общество. Разбира се, казал, че е много важно, че започна да се говори за тези проблеми. А защо едва сега? Да, действително този въпрос е закономерен. Защо едва сега, след като 20 години системата на сигурността и отбраната беше подложена на груб натиск, много често необоснован. Може би се изчакваха съкръщенията. Ами хиляди хора останаха просто извън активната роля в обществото. Знаете, българската армия от 160 хиляди преди 20 години премина през 120, 180 и сега в момента е малко на 30 хиляди. Това са хора, които бяха изпратени в цивилния живот без реална подготовка. За съжаление, голяма част от тях не можаха да се адаптират към новите реалности. А нека да не забравяме, че това са високо подготвени хора с по едно, две и три висше образование, носили отговорността и тегобата на военната служба. Хора, възпитани в патриотизъм. И ето това е жалкото, че те бяха оставени без реална реализация. Сега тук изникват два въпроса. Един, понеже вие подхванахте тази тема, дали новият закон за отбраната ще подобри условията за така наречената социална адаптация на тези военнослужащи, които напускат редовете на армията. Но не по-малко важен въпрос е дали наистина новият закон гарантира и по-голяма социална сигурност на военнослужащите и реални перспективи за развитие. В новия закон има по принцип така доста голямо внимание отделено на тази социална адаптация.
Аз мога да ви дам няколко примера. Примерно там се дава правото на военнослужащите да закупят жилище. Им се полага по принцип след 15 години служба в редовете на Българската армия. И сега този въпрос беше решен с правилници, които казваха, че военнослужащите има право на жилище да бъде закупено от фонда на Българската армия след 10 години. Така че няма голяма, бих казал, разлика. Може би тези 15 години са насочени към това да се задържат военнослужащи и най-вече кадровите войници. Вие знаете огромното текучество, което имаме при професионалните войници. Ето това, което казвате, ми дава повод да припомня, че към момента началната заплата в армията е около 600 лева. Изчислено е, че това е повишаване на възнагражденията в армията с 60% за период от около една година. И сравнено с други обществени сфери, това е едно значително повишаване на заплатите в армията. Не е малко 60% за около една година. Тук изниква и въпроса, може би трябва да добавим и въпроса, разумни ли са такива разходи на фона на финансовата криза в света? Нека да бъдем реалисти и така да уточним. Да, 391 лева беше минималната основна заплата в Българската армия преди една година, в момента тя е около 600 лева. Това е действително около 60%, но това увеличение 60% касае само войнишкия състав. И то на най-ниските длъжности. Разбира се, увеличението при сержантите, при офицерите е значително по-малко. То върви от порядъка между 10 и 12% общо за системата. Което всъщност е много добре на общия фон на икономическа криза. Но нека да не забравяме, че и сега български офицер е нищо платен в сравнение с своите колеги от страните членки на НАТО. Парад! Нормално да се запитаме и нещо друго. Мирно! Социалната стратегия. Тя е един много, много силно застъпен акцент в програмата на министъра на отбраната Николай Цонев. Значи, говорим за редица привилегии, които сегашното ръководство на министерството се опита да въведе. На два линейни дистанция! Между другото, за този военния парад, както ви по традиция, най-напред прелита хеликоптер Ми-17 с националния трибагрени. Знаменият да си довърши, Бог! Да си довършим мисълта. Право! Социалната стратегия измества ли модернизацията? Останалите на място! Аз не бих... Модернизацията е не по-малко важна за армията. Марш! Не бих свързал двата въпроса. Социалната стратегия има своите социални изменения и тя като личен състав. Парадът по традиция от един вертолет Ми-17 от авиобаса Крумово. Основна част на Българската армия националния флаг е изключително на Република България. Тъй като тя гарантира боеспособността на армията Евгений Белкинов, и възможността и изпълнение на това, за което съществува. Именно за осигуряване на националния суверенитет на България и изпълнението на нашите 100 метра. Задачи в системата за колективна сигурност. Така че аз не бих свързал тези въпроси, но това е една изключително интересна тема, която може би след това трябва да продължим. Тя е дори и необятна, бих казал. Изглеждат забавни или блокирани някои проекти за модернизация. Това е особено важно. Представителните части преминават в тържествен марш, предвождани от знамената светини. Можем да отговорим на новите визии на Алианса за поддържане на мира и сигурността по света. Да, абсолютно сте прав, така е. И винаги се поставя въпроса. Имаме 11 програми за модернизация. Коя от тези програми трябва да има приоритет? Генерал лейтенант Симеон Симеонов повежда представителните части в тържествения марш. Той вече започна на площад княз Александър I. И ако продължим с темата за модернизацията, да, нека можем да продължим. В момента за последните няколко години се изпълнява това, само припомням, пет, частично разбира се, пет от тези 11 програми за модернизация бяха закупени на земния транспортни средства за сухопътни войски, от началника на академията генерал майор Георги Георгиев. Военната академия е най-старото висше военно училище в България. Беше удължен живота на бойните самолети МиГ-29 и бяха закупени две фрегати за нуждите на военноморските сили, както и един порът на Милановец. Ще продължим след малко. Способни да управляват въоръжените сили и останалите елементи от системата за национална сигурност и отбрана. Начело на блока на националната гвардейска част е нейният командир полковник Боян Ставрев. Създадена с постановление номер 124 на Министерския съвет от 14 май 2001 година,
Националната гвардейска част се утвърди като представително военно формирование на българската армия. Тя е четвърти символ на държавната власт, наред с националното знаме, герба и химна. Начало на представителния блок на сухопътните войски, съставен от участници в операции и мисии извън страната, е бригаден генерал Толю Милев, командир на 61-ва механизирана бригада Карло. Съединението е сформирано на 12 октомври 1992 година и е наследник на 28-ми стрямски пехотен полк. До сега над 11 000 наши миротворци защитиха достойно престижа на българския войник за граница и доказаха, че страната ни е надежден съюзник НАТО и Европейския съюз. На площада на виза представителният блок на сухопътните войски. Начало на блока е командирът на 68-ма бригада специални сили полковник Пламен Милов. Спокоен, историята на войските е неразделна част от историята на българската армия. Офицер, днес сухопътните войски са основният вид въоръжени сили, е които подготвят и поддържат сухопътни формирования, способни за развръщане и участие в пълния спектър от операции в системата на колективната отбрана на НАТО. Получавахме и получават български офицер една много добра подготовка. Разбира се, начало на блока на военно-въздушните сили е полковник Калин Ценов, командир на поделение 54-320 Божурище. Блокът е формиран от военнослужащи от трите основни рода войски на военно-въздушните сили. Авиация, жилищно-ракетни и радиотехнически войски. Така е. Но само не специалисти. Представителният блок на военноморските сили се предложда от бригаден адмирал Георги Мотев, командир на военноморска база Бургас. Военноморските сили на Република България са създадени на 12 август 1879 година в Русия. Днес със своите кораби, екипажи и щабни офицери те дават своя реален принос към колективната сигурност в рамките на Алианса. И по линия на Европейския съюз, и по линия на НАТО, и да им пожелая много здраве и на всяка цена късмет, тъй като в една мисия ситуацията е изключително непредвидима и понякога от нищо може да се стане ад под небето, така че дозата късмет е необходима безусловно. Всъщност развитието на българските въоръжени сили на къде води? На площада преминават оркестрантите от представителния духов оркестър при Академията на Министерството на вътрешните работи. Той е създаден през 2001 година и е участник в много престижни фестивали на духови оркестри в страната и чужбина. Диригент на оркестъра е главен инспектор Александър Иванов. От една колективна система за сигурност, каквато представлява НАТО. Нека да не забравяме, че съществува член 5, а това е този член, просто припомня за ваши зрители, който задължава всяка една страна да се възползва от колективната отбрана. Ще продължим след малко, защото в момента дефилират представителни военни оркестри на страни. На площада дефилират нашите гости и военните духови оркестри от страни членки на Европейския съюз, Съединените американски щати, Русия, Украина и Молдова. И нека сега отново да ги преминават представителите на Австрия. Може да се лъжа, но на мен не ми е известно до сега в парад за Гергьовден да са участвали представители на чужди армии. Аз също нямам тази информация и това е... След националното знаме на кралство Белгия, на площада дефилира кралският военен духов оркестър на белгийските военно-въздушни сили, диригент, офицерски кандидат Гидо Шерантер. Независимостта на България. Чудесна инициатива. Това е една обмяна на мнение, една обмяна на идеи. Крайна сметка участието на чужди военнослужащи е символ на така бих казал, както каза президента. Солидарност, приятелство. Солидарност и че България е един предсказуем партньор. През последните години, особено с безспорно... След националното знаме на Република Франция, преминават оркестрантите на главния военен духов оркестър на сухопутните войски. Начало на блока е диригентът на оркестъра, майор Степан Кожуров. Както ми се иска да е ясно, не е суперлатив, не е похвала. Аз мога да ви убедя, че това действително е така. Преди малко аз ви обясних, че подготовката, която ние получаваме, е изключително добра. Българският
офицер, сержант и войник се адаптира много бързо към тази тежка обстановка. И нека да не забравяме в крайна сметка и оная славянска душа, която той носи. След националното знаме на Република Гърция, много бързо навлизат по гестрантите от военния духов оркестър на военно-морския флот. А знаете ли, че преди малко отново пряко предаване на Българската национална телевизия, с което нашите зрители проследиха поръсването със светена вода на бойните знамена на армията, директорът на Националния военно-исторически музей каза, че българите са войници наравно с руснаци и с американци. Според него това са трите нации, които излъчват войници, перфектни войници. Това е изключително, така бих казал, добро сравнение. Аз мога от своя личен опит да кажа, аз съм бил на война с руски военнослужащи в една изключително тежка ситуация. Виждал съм как те воюват и винаги съм се прекланял пред след националното си знаме дефилират оркестрантите от военния духов оркестър на 32-ри гвардейски батальон на унгарските въоръжени сили и в диригент капитан Иштван Поцко. В други форуми да се срещна, зная, че американската армия е най-изключително високо подготвена, най-технологичната армия в света. И в тази връзка, примерно, считам, че възможността българската армия да се обучава съвместно с подразделение на американската армия на съвместните бъдещи българо-американски военни съоръжения е една голяма придобивка за бойния опит на българската армия. Това е съвременният свят, това е глобализацията. Ние можем да се гордеем и с нашата история, и с днешната ни българска армия, с волята и духа, която оставя след националното знаме на Република Италия. Навлизат оркестрантите на военния духов оркестър на 3-ти батальон карабинери Ломбард. Е това, което става в момента, това е наистина разнообразява традицията на парадите. Атрактивно е. Бих казал, не само разнообразява, той ми е много така богат вътрешен смисъл и дай Боже, по-често такива събития да се случват. Събития, които имат да показват доброто лице на България, на българската армия. През националното знаме преминават представителите на Република Латвия. Ето виждаме сред гостите са представени и държави, които са по-малки от своите държави. След националното знаме на Република Молдова дефилира военният духов оркестър на мотопехотна бригада от националната армия на страната с диригент лейтенант Сидор Коцан. Това са наши приятели, наши съюзници в НАТО. България в момента няма така ясно изразен опонент на Балканите. Не случайно ние казваме, че в момента България е един остров на стабилността на Балканите. Това е много важно. Националното знаме преминават представителите на Република Португалия. За какво България постигна последните няколко години, след като беше членка на НАТО и какво се още, както и каза президента, не е направено. Много сте прави за това. Като че ли изоставаме в равносметката за тези 5 години членство? Те са изключително важни, тъй като след знамето ние, на Руската федерация, да знаем, че преминават оркестрантите на Централния военен оркестър на Министерството на отбраната. Има една друга клауза, началник на оркестъра е полковник Андрей Колотушко. Да поддържат своите въоръжени сили в максимална степен на готовност. Тоест, отново се свързвам този въпрос с модернизацията и трансформацията на българската армия. Да, много беше направено. Българският войник подоби изключително богат, ценен опит. Много от нашите офицери завършиха академии. Националното си знаме преминава представителят на Република Румъния. Страни членки на НАТО. И както многократно беше казано, ние действително сме един предвидим и добър съюзник. Но може би тук е местото да споменем и това какво не е направено. След националното знаме на кралство Испания дефилират оркестрантите на кралския военен духов оркестър Фулкенсио Колбучер. Начало на блока е диригентът от полковник Енрике Дамян Пласко Себоя. От военнослужащите, които очакват решение на социалните си проблеми, а те имат такива, както всички знаят. Вижте, с много мои колеги съм обсъждал този въпрос. Този закон, първо, както казах, беше така доста спорен по много клаузи. Самото време на приемане на този закон в мандата на това правителство също не беше така, може би, най-удачният момент.
България има нужда от такъв закон. Българската армия има нужда от такъв закон. Това е безусловно вярно. Да не би да имате предвид. След националното знаме на Република Украина, на площада на визата оркестрантите на военния духов оркестър, на Житомирския военен институт Сергей Королев, на Националния авиационен университет. До известна степен, да, както каза и президент, е диригентът на оркестъра капитан Максим Гусак. Важно е, че ние действително се нуждаем от един стратегически преглед на сигурността и отбраната. Такъв не е правен за последните 20 години, бих казал. Той би трябвало да обхваща не само Министерството на отбраната, но също така и останалите силови министерства. На базата на този стратегически преглед трябва да се приеме стратегия за националното знаме на Съединените американски щати, да се военно-въздушните сили на САЩ, такава стратегия НАТО за национална и националното знаме на Република България, посочат, което е израз на уважение към страната домакин, преминава знаменен звук с командир лейтенант Аксел Зенкотик. И тогава ще се избегне именно тази възможност, че всеки политик или всяка политическа партия, на парада, която вземе властта, знаете, че утре започва от днес. Там ще се заложим жалоните за нашата вътрешната политика, външна политика и Африка. И едва тогава може би трябва да се говори за национална военна стратегия и за такъв закон. За съжаление, до някъде имаме и едно известно избързване, но пак казвам, закона е необходим. Необходими се да се приемат и закон за резерва. Започва въздушният парад. Закон за разузнавателните служби. Вертолетите летят на височина 100 метра, а самолетите на 300 метра. Но пък и не търпят отлагане социални проблеми. Със скорост 200 км в час и дистанцията между машините 30 метра ще прелети тройка транспортни вертолети Кугър. Водач на групата е вертолет Кугър с екипаж. Командир майор Димитър Бабачев, военен пилот първи клас. Втори пилот е капитан Светомир Гърков, военен пилот първи клас. Ляв Воденс, командир майор Крум Семов, военен пилот първи клас. Десен Воденс, командир майор Любен Николов, военен пилот първи клас. Въздушният парад. Прелетя тройка със скорост от 350 км в час ще прилети най-новата придобивка на българските военно-въздушни сили, транспортният самолет за средни дистанции Спартан от състава на авиобаза Враждебна. Миналата година командир капитан Иван Георгиев Иванов, помощник командир майор Георги Сотиров Стоимев, лоудмастер капитан Антон Николаев Димитров. Това е по една мащабна сделка, тази придобивка по една мащабна сделка с италианската компания Allegia Aeronautica. Със скорост от 600 км в час, бойна формация Клин ще прелети тройка штурмови самолети Су-25 Трогър. Самолетът водач на групата се пилотира от подполковник Валентин Иванов, летец пилот първи клас, десен воден е капитан Веселин Радиев, летец пилот втори клас, ляв воден е майор Милен Димитров, летец пилот първи клас. Не удовлетворяват необходимостта от нови модерни изтребители, например. Значи аз споменах за тези 11 програми, по които трябва да се работи за модернизация на Българската армия. Тук бих казал следното. Да, Българската армия се нуждае и от нови кораби, нуждае се и от нови самолети. Безусловно, проблема с МиГ-29, той е известен на широката българска общественост. За сега се взеха варианти той да се модернизира и да се удължава за неговия ресурс. Но истинският отговор, пак бих казал, е... Виждаме тройка штурмови самолети Су-25. Да. Многоцелевият самолет Су-25 е штурмови самолет от трето поколение. Самолетът има два турбореактивни двигателя. Авиационната част на парада се закри от тройка изтребители МиГ-29. Водач е учебно-боен самолет МиГ-29, пилотиран от майор Илия Дойчинов. Втори пилот е капитан Бисер Вуров. Без да подценяваме... Да, воден е боен самолет МиГ-29, пилотиран от капитан Димитър Семков. Десен воден е боен самолет МиГ-29, пилотиран от капитан Светослав Дабаков. Модерни самолети. Самолетът МиГ-29 е едноместен изтребител, способен да унищожава въздушни и земни цели. Самолетът е с два двигателя и има максимална скорост 2450 км в час. Колеги, пилоти, да, и в България, и в чужбина, и всеки признава качество на този самолет. Въпрос е за едно по-дългосрочна визия за развитие на Българската армия.
Така или иначе, отново ще се върна на тази стратегия за национална сигурност и тази национална военна стратегия. Там именно трябва да се даде отговор на въпросите. Кои от тези 11 програми са приоритетни и да се започне в така, едно ускорено тяхно изпълнение. Безусловно, България има нужда от такава визия. За сега самолетите МиГ-29 вършат работа, но рано или късно и по-скоро рано отново ще назрее момента за тяхната смяна и ние трябва да имаме ясна визия дали ще продължим да удължаваме техния ресурс или България ще се нуждае от нов многоцелеви изтребител. На площада на тези бережни и колесни машини и бойна техника, които са на въоръжение българската армия. Механизираната колона се води от подполковник Христо Стаматов, заместник командир на Център за подготовка на танкови подразделения, възпитаник на бившето военно училище Васил Левски, град Велико Търново и военната академия на бронетанковите войски Малиновски, град Москва. Преминаването на при танка Т-72. Танкът е основният тип мощно и маневрено огнево средство на сухопътните войски. Бойната му маса е 41 тона, екипаж 3 души, въоръжението 125 мм гладкосволно оръдие, една 7,62 мм сдвоена с оръдието картечница и една 12,7 мм картечница. Двигателят е с мощност 780 конски сили. Кажа само, че веригите на танковете и на бронираните... Преминава бойната машина на пехотата БМП 1П. Бойната машина е бронирана, верижна, плаваща. Екипаж 3 души. Въоръжение 73 мм гладкостволно оръдие, издвоена към него картечница. Максимална скорост на движение 65 км в час, при плаване 7 км в час. В боекомплекта на машината е включен и преносим противотанков управляем комплекс за борба с бронирани цели на разстояние от 500 до 3000 метра. Водач на групата е старши лейтенант Александър Христов от поделение 34-750 Карлово. Достатъчно надежна ли е все още тази техника? Самоходната енокваргатска тунча е предназначена да поразява жива сила, огневите средства и отбранителните съоръжения на противника. Екипаж 4 души, калибър 120 мм, максимална далекобойност 7200 метра, скорострелност 6 изстрела в минута, максимална скорост на движение 61 км в час, при плаване 4-6 км в час. Водач на групата е старши лейтенант Мариан Петков от поделение 34-750 Карлово. Мисии са необходими така друг тип техника, особено в условията на Афганистан. Тежките условия, вие знаете, изключително разнообразни релеф. Слабната ни артилерия е представена от 122 мм самоходна артилерийска гаубица БЦ-1 Гвоздика. Тя има бойна маса 15 700 кг и екипаж от 4 души. Води огън с осколочно-фугасни и кумулативни снаряди на разстояние до 15 200 метра. Скорострелността е 4-5 изстрела в минута. Максимална скорост 61 км в час. Скорост на плаване 5 км в час. Подходящо въоръжение да изпълнява техните задачи. Лекият автомобил с повишена проходимост, бронирания Mercedes-Benz, е предназначен за транспортиране на личен състав при изпълнение на бойни задачи. Той има монтиран люк с възможност за завъртане на 360 градуса и за стопоряване във всяко желано положение и адаптери за монтиране на 7,62 мм и 12,7 мм картечници. Двигателят е тип дизелов, развива максимална скорост от 120 км в час. Водач на групата е лейтенант Лоско Лозев от поделение 52-740 Хасково. Бронираната машина с повишена проходимост Хал е многофункционална и подходяща за изпълнение на бойни задачи, както на територията на страната, така и извън нея, при участието на наши подразделения в операции и мисии. Екипажът на машината е от 5 души, въоръжение 7,62 мм картечница. Машините са оборудвани с система за защита от ядрено, химическо и бактериологическо заразяване. Двигателят е тип дизелов с турбокомпресор с мощност от 190 конски сили. Водач на групата е лейтенант Владимир Пешев от поделение 34-750 Карлово. Преминават бронетранспортьори БТР-60 ППМД-1, оборудвани със съвременни дизелови двигатели и автоматични скоростни кутии.
въоръжени с 14,5 мм куполна картечница с прицелна далекобойност от 2000 метра и 7,62 мм картечница с прицелна далекобойност от 1500 метра. Екипажът на машината е от 7 до 9 души с десант. Развива максимална скорост на движение 80 км в час, при плаване 9-10 км в час. 152 мм оръдие гаубица D-20 е предназначено за унищожаване на артилерийски и други огневи средства на противника. Има следните характеристики. Тегло в походно положение 5600 тона. Тегло в бойно положение 5700 тона. Разчет 10 души. Максимално разстояние на стрелбата 17400 метра. Скорострелност 5-6 изстрела в минута. Урадиото се транспортира от тежък колесен влекач Татра 815 с тегло 15700 кг. Товароподемност 10 000 кг и 12 цилиндров дизелов двигател с мощност 490 конски сили. Водач на групата на зенитно-ракетният комплекс ОСА-АК е майор Стоян Чанев, командир на дивизион в поделение 22-160 Плевен. Той притежава големи възможности за унищожение на самолети, вертолети, пилоти ракети, безпилотни летателни апарати и други подвижни и неподвижни въздушни цели. Поразява цели със скорост до 500 метра в секунда, на височина от 25 до 5000 метра, на разстояние 10 500 метра. Екипажът е от 5 души. И по-съвременно оръжие. Но аз считам, че тъй като все пак България е членка на Алианса, ние нямаме пряка така заплаха преминават за нашия суверенитет и за нашето пространство. Всяка с почетни ракети. Етап, тези зенитно-ракетния комплекс е едно от най-съвременните средства за противовъздушна отбрана. На въоръжение в българската армия е от 1989 година. Комплексът е в състояние при всякакви метеорологични условия и по всяко време на денонощието да въздейства по летателните обекти нарушители на въздушното пространство до 75 км разстояние. Поразява крилати ракети и нискополетни високоскоростни цели. Може да се провожда едновременно до 6 цели с по 2 ракети. На Балканите, Балканския мащаб има една силна армия. Да. Да, така е. По традиция, финалните акорди на парада прозвучават в изпълнение на гвардейския представителен духов оркестър към националната гвардейска част. Той е наследник на създадения преди 130 години на 17 април 1879 година първи военен духов оркестър в България. Гвардейските музиканти са лауреати на фестивали на военните духови оркестри в Германия, Унгария, Франция и Италия и са носители на престижни национални и международни награди. Главен диригент на оркестъра е старши лейтенант Ради Радев. С последната редица гвардейците обозначавали дистанцията между блоковете, занимарят строевите елементи на парада. Уважаеми госпожи и господа, скъпи сънародници, военният парад на представителните подразделения, авиационна, бойна и механизирана техника от българската армия и политическа воля и решителност. Честит празник, защитници на България, ако нещо обаче кавалери на ордена за храброст, ветерани, бойни от запаси от резерва, военни инвалиди и пострадали от войните и в мирно време, генерали и адмирали, офицери, сержанти и старшини, войници и матроси, граждански лица от българската армия и работници от отбранителната промишленост. Нека покровителят на българското воинство, свети Георги Победоносец, ви закрили. Нека обич и съгласие да царуват във вашите домове. Нека с труд, талант и взаимопомощ направим необходимото, за да е мирно и благоденство нашето течето. Като част от българската армия, т.е. като част от тази обща администрация,
или се осигурява независимост на най-висшия военен, или той е пряко зависим от политическо ръководство, от министра и най-вече от замминистра. Накрая, буквално с едно изречение, как можете да бъдат привличани за едно по-голямо съпричастие към необходимостта България да разчита на своя отбранителни способности? Законът за бъдещия закон за резервите реши ли този въпрос? До някъде да, но това смятам, че е част на нашето цяло общество, както е залегнало и в Конституция. Това трябва още от училище да се възпитават младите хора в родолюбие и, разбира се, с материални стимули, с много информация да се възпитават към любов към своето отечество и в частност към Българстан. Благодаря ви, полковник Иванов. Заедно с полковник от резерва Иван Иванов коментирахме днешния парад. Военният парад на представителните подразделения, авиационна, бойна, механизирана техника от Българската армия завърши.